В отговор на нарастващия пазар, през тази година стартира първото издание на Retail Show, което ще се проведе в Интер Експо Център. Заедно с Месомания, Светът на млякото, Булпек, Интерфуд и Дринк и Салон на виното от 6 до 9 ноември. Това ни е най-голямата компилация от изложения, общо взето. Значи 6 зали са пълни на абсолютния си максимум. Събитието ще даде възможност специалистите от областта на оборудването и технологиите за ритейл сектора да представят продуктите си и да създадат нови търговски контакти с компании от България и чужбина. В последните години ритейл темата е изключително актуална в световен мащаб. Нашето изложение ще е първо по рода си в България, смело мога да кажа, дори в региона. Ще бъдат представени, нали, в нашия случай, в една зала, ще бъдат представени специализирано оборудване и технологии за търговията, дизайн и оборудване на магазини, специализиран софтуер, нови решения за онлайн търговия, в областта на логистиката, в областта на сигурността, всичко в областта на търговията с бързооборотни стоки. Очакваният брой посетители е над 24 000. Това са бизнес изложения, B2B, така че профилът е предимно на бизнес посетители. Всъщност тази съпъсваща програма е точно за специализираната публика. Своеобразен рекорд на изложителите тази година. Заявка за участие има от над 550 директни изложители, заемащи площ от 16 000 квадратни метра. Представените брандове са повече от 1200. Водещи компании не само в България, но и в международен план са наши изложители. И съответно и специализираната публика идва с тези компании. Това място за специализирани изложения остава най-добрата всъщност среда за правене на бизнес. Независимо на какъв етап са продуктите, които фирмите са произвели, тук могат да видят конкурентни предложения, могат да срещнат подходящите бизнес партньори. Всъщност това не е просто една реклама за техния бизнес, това е точното място, където ще срещнат абсолютно целият диапазон на клиенти, конкуренти, потребители, търговци, медии, абсолютно всичко. И всъщност хубавото на тези специализирани изложения е, че създават ударно в няколко дни. Фирмите могат, малки и големи, могат да срещнат и да направят много добри контакти. Традиционно най-голямо колективно посещение е на италианските фирми. Специално участие прави департаментът по земеделие на посолството на САЩ в София, вече с увеличена площ на щанда си. С колективни участия са още Русия, Сърбия, Ливан. Като международни участия, може би няма да мога да избера всички държави, които имат представени свои фирми. Това са Холандия, Финландия, Албания, Гърция, Румъния, Турция, Саудитска Арабия, Ливан. И очакваме посещения от редица други държави, от Казахстан, от Израел, от Виетнам дори, от Саудитска Арабия, от Катар. Очакваме всъщност търговци от скандинавските страни, от Израел, от Великобритания, нали, специализирани търговци в конкретния сектор. За Ливан, Холандия, Казахстан това ще бъде първо участие. Интер Експо Център ще посрещне гостите с напълно обновени зали, модерни и удобни за провеждане на различни събития. На съвсем нов облик е конгресния ни център, всичките зали, капацитета е увеличен, визията е абсолютно различна, възможностите за реклама, за представяне на фирмите, всичко е много, много по-различно на изключително съвременно ниво. Участвайте на специализирани международни изложения и в България, и в чужбина, това е точното място, за да развиете своя бизнес и да се съобразите с международните тенденции, разбира се. Дори големите фирми, ако не участват на едно специализирано изложение, нали, това е сигнал, че нещо, нали, колкото и да голяма фирмата, посоката на растеж не е правилната. Затова, общо взето, големи и малки фирми предпочитат да участват тук, за да така да в такава здравословна среда се сравновават. Да видят новите опаковки в храните, да видят новите продукти, които предлагат конкурентите, да видят конкурентните цени.
да срещнат своите партньори. Всичко това на едно място. Интер Експо Център се радва на изключителен интерес през последните години, защото това е най-доброто място за среща на бизнеса. Мога да смело да кажа, че 2020 година годишната ни програма вече е доста пълна. Освен нашите специализирани изложения, които са в почти всеки сектор, на който се развива в момента и в световен мащаб, и в България, е добре поставен. Имаме, освен наши изложения, имаме и гостуващи изложения в допълващи сектори. Форматът на изложението тази година – Сетива без граници – акцентира на вино, шоколад, хляб, кафе, гурме храни и още нещо, чиято кулминация ще е на 8 ноември. Станете част от Месомания – светът на млякото, Булпек, Интерфути Дринк, салон на виното и ритейл шоу от 6 до 9 ноември в Интер Експо Център.